И здравейте, приятели на Скрин Гуд Гейминг, това е втори епизод от нашето Майнкрафт приключение. Това е Наско. И че от мене? Но от него. И чакайте, не, няма да бъде. Така, готов ли си, Наско? Нашето пътешествие надолу. Купях си между другото лопата, две кирки, даймонд и един меч. Защото нашето... Ничего, защото те. И да продължаваме нашата работа, която бях започнал. А нашето я разваля. Ей, това е на нашето подобрение след снимането. Аз му казвам да не прави. И кой ли бе това? Да, направих книга, за да се кързи. Това е 7 левел, 8, 9, 10, 11. Малко аз копам насам. Аз копам скул. Сей. Тя, тук да си го направя. Така. Така. И свърши камък. Аз имам да опрем нагоре, мината, ама какво? Сей. Един торч. И се свалих. Много не знам. Ако искаш, но вътре ли да купаеш? Не, не, нищо. О, лазурите си за мен. Чекай, ме убира лазурите! Редстоун си за мен. О, така, редстоун намерех. Айрон. Къде го намерех? Ято е. От редстоун ти ще правиш работа. Хора, боже ми. Часе 9 часа. Още е ръл. Аз класвам 10. Ай, копайте на тази каса. Още е ръл. Тук само имам... Аз ще направя дракон. Взимам факлата, бе, съдък. Абе, да спи, бе, не съм за една факла. И този епизод решихме да е само с мината. Той не сме решили. Някой е копал отгоре. Той, аз колко искам мой да пойда прави нещо горе в къщата.